Здравейте, дами и господа! Виждате, че съм с нова прическа. Ще ми я честитирайте в коментарите. Тръгвам за море тази събота и искам, като се върна от него, защото телефона ще сменя, ще има и там видеа, но искам да събереме 1 милион 1000 абонати, за да мога да правя лайв. Сега томбулата се обърках в миналото видео, няма да има, защото нямам 1000 абоната. И моля ви, след морето да има лайкове и да направим 1000 абоната, за да мога да правим лайв и ще има всичко за Doctors. Както видяхте, направих видео и след няколко часа ще направя за сиропите, вчера не можах. И така че, да, довиждане, аре до после, пак ще правя видео. When I walked in the club, everything changed when I walked in the club. He was looking at me like wow.